Първите 7 семейства, останали без дом след наводнението в Добрича, бяха настанени днес в общински имоти. 5 от жилищата са в бившето общежитие по улица Калиакра, останалите в квартал Балик. По-големите фамилии получиха ключове за двустайни жилища, останалите за буксониери. Апартаментите изглеждаха в окаяно състояние, за хората бяха осигурени само завивки и матраци от Българския червен кръст. Впечатленията мисля, че вижда сами. Празно. Те първа трябва да се оборудва. Аз какво? Нямам представа. Аз имам някои неща запазени. Той сина ми, като се наводнихме, веднага се съблече гол по гъщета, дут тук вода и изхвърли и печката, и всичкото, фризера, хладилника, всичко в комшиите, той ги пое и спасихме някои работи. Нали, ние се съгласяваме, защото няма къде да отидем. За тези наеми, които искат да ги плащаме. Очаквах да има нещо по-направено. Наемите са такива, каквито са утвърдени от Общински съвет от 2009 година, тогава, когато беше въведен в експлоатация този жилищен блок. 1,50 лв. е базисна цена на квадратен метър полезна площ.